Вы народе возрождение, светли бани ворви. Что сметите? Что се смети? Кой има? Моля, моля! Ти си го записал. Фалшиво ли пее? Ти знаеш ли какво ще стане сега? Фалшиво ли пее? Ти знаеш ли какво ще стане сега, бе? Фалшиво ли пее? Абе, ти знаеш ли какво ще стане сега? Сега ще кажа, че не само правиш демонстрация, но на всичко отгоре и шпионираш учителите си. Гледам БГ. Гледай и ти.